Искания за отнемане на лиценза на медии, насърчаващи насилие, бе основната причина хиляди да се съберат на протест в столицата на Сърбия, Белград. Антиправителствените протести срещу президента на страната Александър Вучич искат още освобождаването на ръководителите на медийния регулатор на страната и служители на службите за сигурност. Хиляди хора в Сърбия се събраха на митинг пред проправителствена телевизия, която според протестиращите насърчава културата на насилие и трябва да бъде лишена от лиценз след двете масови стрелби през май, които потресоха балканската страна. Ограничителни мерки срещу Pink TV и други телевизии са сред исканията на няколкото седмици протести, които избухнаха след стрелбите на 3 и 4 май, при които загинаха 18 души, а 20 бяха ранени, много от които деца. Наравно не че Вучич да каже хей, я... Разбира се, Вучич няма да каже, ще се отегля от поста си и ще отида в затвора, но идеята е да кажем на нашето правителство, че няма да мълчим и че искаме страна с по-добро качество на живот. Антиправителствените протестиращи поискаха също така отстраняването на ключови служители по сигурността и на органа за наблюдение на медиите през последните няколко седмици. Протестите в страната са най-големите от години насам срещу президента на Сърбия Александър Вучич и неговото правителство. Вучич отхвърли исканията на протестиращите. Той обвини лидерите на опозицията, които стоят зад митингите, че злоупотребяват с трагедията, за да го атакуват. Очакваме. Ще продължим, докато не изпълнят исканията ни. Стрелбите през май шокираха Сърбия, тъй като първата се случи в начално училище в Белград, когато тинейджер взе пистолета на баща си и откри огън по съучениците си. Ден по-късно 20-годишен младеж стреля произволно по хора в южно предградие на Белград.